продължаваме нататък. Значи, миналия път говорихме за наследяване, public, private, protected и май само това. Нали така? Почти съм сигурен, че само за това говорихме. Та, сега ще направим примерите от миналия път и ще кажем какви големи грешки сме допуснали. Първото нещо, ако помните, всички файлове, всички класове и подобни неща и целият ни код беше в един файл. Значи, привет, так му почваме, не сте изпуснали. Идеята е следната. Допуснахме една голяма грешка, че в един файл имахме няколко класа. Имахме файл, имахме клас, в файла index.php имахме клас human, имахме класа superman, имахме класа mammals ли беше или animals? Animals. Да. Идеята е следната. Когато пишем OOP, трябва един файл, един клас и нищо друго освен класа. И нека сега ще направим пример от миналия път. Ще си направим един клас animal.php. И тук просто ще си напишем клас animal, дали направо ще читна и просто ще ги копирам. Така. И след като си създадохме класовете, ето animal, human и superman, това да се разкара. След като, значи миналия път още след това си ни бяха класовете, доколкото виждам са абсолютно същите. Да, абсолютно същите са. И най-правилно е така. Един клас, един файл и в един файл нищо друго са един клас, ако пишем OOP. Обаче сега как да заредим тези файлове? Значи искаме да направим инстанция на класа Superman. Какво правим? Трябва да заредим файла. Помните ли как се зареждаше файл? Как да включим файл? Include superman.php. И как се правиш инстанция на клас? Примерно дадена променлива object равно на как беше? Трябва да направим нова инстанция на класа. Нова инстанция на класа. New и Superman. Така, какво направихме току-що? Само да припомня, функцията include зарежда даден файл, то не е баш функция. Да. Какво прави? Отива файла в случая superman.php, копира всичкото вътре и го поставя тук. Прави това нещо. Обаче, за нас ни е много по-лесно просто да го напишем в отделен файл и ще ни бъде много по-организирано, защото представете си, имаме един проект с 100 класа, което е нещо нормално, принципно, ако правите някакъв голям проект. И представете всички тия класове да бъдат описани в един единствен файл. Каква бъркотия ще бъде, няма може да се ориентирате. Та, затова един клас, един файл. Та, отворихме файла superman.php и направихме инстанция на класа Superman. Нека обаче сега да видим какво става, когато заредим файла. Казва ни фатална грешка, класът human не е намерен в файла superman.php на линия 3. Я сега да отидем в superman.php на линия 3 и да видим какво става. Какво правим тук? Декорираме клас. Да, и трябва да отворим human. И какво правим? Пишем include human.php. Така, и сега би трябвало да се оправи. Обаче, тъй като класа human наследява animal, трябва и в класа human също да отворим само че другия файл animal.php. И след като написахме тези три include, всичко си работи както трябва, дори мога да напиша object, т.е. echo object и как да извикам fly. Това е просто, че напиша fly. То дори в случай не иска. То автоматично си го принтираше, нали? Да, то автоматично показва текста. Какво става в случая? От обекта Superman извикваме метода fly. Т.е. идва в Superman и бива извикан този метод. Сега като обновя, ето излезе си ми flying. Ако се опитам да изпълня някой метод от родителите, т.е. или от human или от animal, примерно getIColor,
пише get iColor, само че трябва да има меху. Ето връща си ми супер мега бу, което е точно това, което миналия път правих много по-ново. Окей. Обаче имаме три инклуда. Един, два, три инклуда. Представете си, че работим с 100 класа. Това са 100 файла. И трябва да ги инклуднем. Мъчение си. И всъщност сега ще направим механизъм, с който автоматично да зареждаме файловете, които са ни нужни. За целта най-добре е тези класове да ги сложим в една папка, примерно classes, да ги преместим там. Така. И да направим механизъм, чрез който тези файлове автоматично да бъдат зареждани. Тоест, примерно с 4-5 линии код, ние да зареждаме примерно 100 файла. И то файловете, които са ни необходими. Да направим такъв механизъм, че тези файлове да бъдат автоматично зареждани. И нека потърсим в Google как става. PHP autoload files. Сега излиза тук някакви резултати. И ето PHP autoloading classes. И бла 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 бла. И тук има тип. SPL autoload register provides a more flexible alternative for autoloading classes. Тоест, преведено, това е просто някакъв по-гъвкав механизъм за автоматично зареждане на класове. Нека да го видим, какво представлява. И всъщност това е функция, която зарежда автоматично дадени файлове. Приема като първи параметър някаква друга функция. И така. Затова в случая ще изпълним функцията spl-autoload-register. И като първи параметър ни иска функция някаква. Ще напиша function. Това е функция, анонимна функция, т.е. функция без име. И да видим какво се пише за този параметър. The autoload function being registered if no parameter is provided, then the default implementation will be registered. И така, и сега като отворя това SPL autoload, тази функция по подразбиране, като първи параметър тя приема class name. Т.е. и на нас първият ни параметър ще бъде class name. Втори параметър, file extensions, това няма да го гледаме. И сега нека да направим следното. Echo class name и да видим какво ще бъде изпълнено. Значи, ние какво правим? Опитваме се да направим инстанция на класа Superman, който не е зареден. PHP кода вижда, че този клас не е зареден и вижда, че сме използвали функцията spl-autoload-register. Виждайки, че ние сме направили механизъм за зареждане на даден файл, когато тръгне да... когато види, че класа не е инклуднат, не е зареден, той изпълнява ето тази функция отвътре. И тази функция какво прави? Изкарва името на класа. Ако тук бъде Супермен, Мега Супермен, ще ни изведе Мега Супермен. И всъщност сега просто трябва да направим следното. Нека да помислим. Ние се опитваме да направим инстанция на класа Супермен. Името на класа съвпада ли с името на файла? Така, файла в коя папка е? Можем ли тук просто да заредим клас name? Нека пробваме. Include classes, наклонена, class name. Сега, какво става? Според вас какво ще покажа? Опитваме се да заредим файл, който се намира в папката classes и е с името на class name. Променявате. Така. Първо вижте параметъра class name какъв е. Супермен. И вижте името на файла. Има нещо, което има някаква разлика. Да, защото ако няма .php, ще ни каже, че файла не е намерен в such file directory. И затова тук просто трябва да напишем точица .php. И след като направим това, magic.
Нека сега тук да направим echo class name и да видим колко класа и кои класове са автоматично заредени. Echo class name. Вижте, автоматично биват заредени класовете Superman, Human и Animal. С три линии код. Представете си, че тези класове, които искаме да използваме, са 100. С колко линии код ги зареждаме? С същите три линии код. В този начин развързваме ръцете си. Сега, възниква един въпрос. Ако искаме класът ни да бъде в някаква поддиректория. Примерно клас е с наклонено, примерно subdir. И тук имаме някакъв файл, който се казва subclass.php. И класът ни си се казва subclass. И има един метод, public function, който се казва, примерно, getName. И тук просто връща, примерно, ясен. Така, сега, какво правим, за да заредим този файл? Така, ако напишем subclass, new subclass, кой файл ще бъде зареден? Той го няма. Затова трябва да напишем subdir наклонена така. Тук идва нещо, което се нарича namespaces. На български го превеждаха, мисля, че именни пространства. Да. Какво представляват те? Ми, те са като директори. Оказва даден клас към къде се намира един вид. И по този начин могат да се организират нещата. Ето в случай ние се опитваме да направим механизъм за автоматично зареждане на файлове. И трябва да укажем всеки един файл къде се намира. По подразбиране всеки един файл е в класа. Тук не ни трябва никакъв namespace. Обаче трябва на subclass вътре в класа да му кажем, че той принадлежи към namespace-ът subdir. И сега, когато се опитам да заредя subdir наклонена черта subclass, забележете, че наклонената черта е тази, т.е. от ляво надясно наклонена, по-скоро отгоре надолу. Да, обратната. И сега тук казва classes, наклонена subdir, наклонена subclass.php, не съществува такъв файл или такава директория. Защо? Опита се да зареди файла. Classes, наклонена subdir, обаче вижте коя наклонена черта използва. Другата. Само сега трябва да я заместим. Как става това заместване? Нека да напишем в Google PHP replace и оп, str replace. Да. И има три параметъра задължителни. Search, replace и subject. Нека да видим подробно какво прави. Search, това е стойността, която търсим. Replace е стойността, с която искаме да заместим. И subject е къде да я търси. Тоест, сега ще видим устрем направо. str replace пишем. И тук си е стринга. И тук имаме три параметъра. Какво търсим? В случая, какво искаме да заместим? Тази наклонена черта. Обаче, вижте сега, тук не знам дали се вижда, но стана зелено. Вижда ли се? Да. Вижда се, че всичко стана зелено след наклонена. Помните ли какво прави тази наклонена черта? Ескейпва. Тоест, примерно, ако имаме, искаме да напишем кавичка в низ, трябва да напишем наклонена кавичка, защото ако напишем кавичка, низа ще свърши. И по този начин ние ескейпваме кавичката. Обаче като напишем така, то тръгва да ескейпва кавичката. И всичко се чупи. Според вас как да... С двойни. Тоест, на кой начин трябва да се само ескейпне един вид. Разбирате ли? Аз мисля за двойни да бъде, че кавички аз така. Така, добре. Има вариант да напишете двойни кавички. И тук да напишете наклонена черта, ама те пак ще тръгне тая наклонена черта да ескейпва всичко останало. Както виждате. Напротив. Ето. Ето, сега тук ще приема три параметра, нали така? И вижте сега. Като изпълня,
казва parse syntax error uninspected end of file. Значи, като ви даде uninspected end of file, нещо сте пропуснали, нещо се е омазало брутално. И затова трябва да имаме две наклонни черти, за да може наклонната черта да се самоескейпне. И магия. И като втори параметър трябва да кажем с какво да бъде заместена. С другата наклонна черта. Вуала! Стана. Нека сега се опитаме да изпълним метода getName. Пишем object getName. Трябва да напишем и ехо, тъй като връща. Нали помните разликата между return и ехо? Return връща даден низ, а ехо го изписва. И сега, ако тук бъде ехо ясен, тук ще си се изпише директно, но самата функция не връща нищо. И ако бъде return, пък трябва да има echo. Принципно е правилно да функциите да връщат стойност, а не да показват. Ето, без никакъв проблем се изпълни. Обаче сега има един друг проблем. Какви са наклонените черти в Windows? Такива ли са или такива? В Windows, в CMD. Да. Там са в нема. А по принцип, какви са файловата система? Тоест, ето тези. Ето това. Чакай. Ето тези ли са? Не са тези, тези са. И сега трябва да направим проверка дали е под Windows, защото това го изпълним под Windows, има голям шанс да се щупи. Има една вградена константа в PHP, която се казва Directory Separator, която автоматично вижда каква е текущата операционна система. Ако е Windows, Directory Separator връща тази наклонена черта, а пък ако е Unix базирана, т.е. Linux, OS X, връща това. И в този вариант, ето сега като изпълним echo, ето тук отдолу, echo Directory Separator, връща ни наклонена черта. Ако изпълните този код под Windows... Не, да го изпълните. Изпълнете го. Чакайте, пуснах сам. Ето, пуснах ви XAMPP. Направете един файл и пробайте. И ще видите Directory Separator, че ще ви върне... ще ви върне другата наклонена черта. Мисля, че е в XAMPP. Checksump htdocs. И ако искате, там просто направете един файл, един да го направи. Добре, окей. Ама трябва да напишете Echo Directory Separator. Да. Да бе, Echo трябва да има. Напишете Echo Directory Separator и отворете файла localhost наклонена DSA. И дори, чакайте да видя кой е локалния локалното IP да го покажа и тук. 192.168.830. Какво показва? Аха, нямаш точка и запетая на линия трета. Затова. 830. То не иска да се вържи.
Та... Излезна ли? Коя наклонена черта излезна? Тоест... Тази или тази? Еми, казах. И по този начин, още взето... Да, същия файл. Та така. И по този начин, още взето стават нещата. И вече можем, ако тръгнем зареждаме 100 класа, без да се грижим за нищо, те ще бъдат автоматично зареждани. И така. Сега. Сега какво направихме днес? Казахме за голямата грешка, която миналите пъти правихме, че в един файл бутахме няколко класа. Казах защо е грешно, защото ако имаме 100 класи бъдат в един файл, много трудно ще се организираме. Знам от личен опит, ужасно. И то не може с find. С какво? С find. С find, ама нали разбираш, че примерно ако имаш класа, примерно human, и имаш методи, които примерно си казват getHuman, alabala, че трябва да имаш при всичките да достигнеш точно до класа. И е много неудобно. Много неудобно. И да не говорим въпрос, момента в който ти имаш два подобни класа и тръгнеш в единия, тръгнеш да го чувъркаш, да изпълняваш кода, да видиш, че не работи и чак след един час да се усетиш, че ти гледаш другият клас, който е подобен на този, който на теб ти трябва. Ужасно. Затова всеки клас си е в отделен файл. Сега има едно проблемно нещо, което направихме миналия път. Имаме Animal, Human и Superman. Animal има walk, getEyeColor и setEyeColor методи. Human има talk и Superman има fly и setEyeColor. Ако изпълним, нека сега object new Superman, нека сега да изпълним object setEyeColor и примерно дайте някакъв цвят, примерно rainbow. Rainbow. Има и супер цвят, да. И сега, какво излиза? Нищо не излиза, защото трябва да напиша echo object getEyeColor. И ето, каза супер мега rainbow. Обаче, помните ли какво направихме в Animal? Проверяваме дали един от тези 4 стойности на value, когато задаваме цвят, са валидни. Тоест, дали съответства на green, brown, blue и pink. И ако не съответства, връща exception. Обаче, в Superman тази функционалност я нямаме. Как предлагате да я реализираме? Така, че да я реализираме. Вариант 1. Копираме. Оставяме. Работи ли? Работи. Връща грешка, невалиден цвят на очите. Какво нарушаваме в случая? Едно много важно правило. Don't repeat yourself. И да ви кажа честно, има по-удачен вариант. И това е да използваме механизма, да извикаме функция, метод, който е реализиран при родител. Примерно над класа Human, кои са родителите? На Superman, кои са родителите? Human. На Human е Animal и така. И всъщност има една ключова дума Parent, която синтакс е parent, две точки и примерно името на метода. Примерно setEyeColor value. Какво прави в случая parent? Parent казва, че изпълняваме метод от родител, който метод се казва setEyeColor. И интерпретатора на PHP тръгва да търси този метод. Първо, тъй като насъдяваме класа human, този метод бива потърсен в human. Обаче, виждай, казва, този метод тук го няма. Обаче, за сметка на това, human наследява animal и затова интерпретатор отива в animal, там да търси метода setEyeColor. Вижда, че тук на мир има метода setEyeColor, изпълнява него, след това се връща тук и изпълнява долната линия. И всъщност сега, като изпълним кода, той ще си работи по абсолютно същия начин.
И по този начин ние избягахме повтарянето на код, но запазването на функционалността. Всъщност, можем да извикаме и други методи. Можем да извикаме, например, примерно, винаги като тръгнем да летим, можем винаги първо да извикаме fly. Parent fly. Тоест parent walk, бърка се. И ето. Ама, нека да бъде валиден цвят. Blue. Ето, каза супер мега blue. Обаче walk не бива изпълнено. А ние трябва първо да извикаме, т.е. ние fly трябва да извикаме, да. Object, fly. И ето. Walking, flying. Обаче, ако напишем self, walk, пак ще получим същото нещо, защото всички методи от родителите биват включени и тук, в текущият клас. Обаче, ако тръгнем изпълняваме self, set, i, color, тъй като тък, ако напишем тук self, set, i, color, ще извика този метод, обаче той не ни удовлетворява, тъй като става през записване и се бъгва всичко. От всичко се бъгва, наистина се бъгва всичко, тъй като става рекурсия. Затова трябва да извикаме родна родителя. И работи без никакъв проблем. Да, разбрахте ли какво прави parent? Self? Self извиква методи и свойства от текущия клас и класовете, които текущият клас наследява. Примерно self walk ще тръгне да търси в текущият клас walk. Имаме ли walk? Метода walk? Нямаме метода walk. Обаче Superman наследява human. Тук няма, обаче наследява animal. Animal има walk и walk бива изпълнено и продължава следващата линия. Разбрали какво прави self? Същото като parent. Обаче тук защо не можем да използваме self? Защото self set i color и още взето извикваме функцията, извикваме в метода set i color, извикваме същия метод. И по този начин бива повтаряно до безкрай. Това се нарича рекурсия, но не ще разгледаме по-нататък. Тя също е много интересно явление в програмирането. И затова трябва изрично да уточним, че извикваме родителя set i color, а не текущия set i color. Разбрахте ли разликите между self и parent? Супер. Освен self-walk, можем да използваме и this-walk. Без никакъв проблем. Дори в случай е по-правилно да използваме this-walk. Да, то нищо няма да стане, защото ако напиша fly, пак ще се бъде изпълнен. Сега не знам дали има parent set i color или parent walk. Но мисля, че няма. Да, няма. Да, може заето. Това е. Сега. Продължаваме нататък с нещо, което е с най-дейка по-сложно, което се нарича интерфейси. Ама ще видите, че не е толкова сложно, само трябва да свалите първоначалното нещо. Представете си, че вие разработвате някаква система за управление на съдържанието и имате модул за плъгин. Тоест, програмисти от трети страни, тоест, които нямат нищо общо с вас, да могат да си пишат собствени модули за тази ваша система. И вие по някакъв начин трябва да ги задължите, примерно, да си създадат в папка, примерно, plugins, да имат папка, примерно, която папка задължително да има файл, примерно, myplugin.php. И в класа myplugin.php задължително трябва да има метод install, който метод винаги бива извикан, когато плъгина бива инсталиран. И трябва да го задължите. И всъщност трябва да видим как сега става това. Има едно нещо в програмирането, което се нарича интерфейс. Което сега ще видите как работи.
Тук принципно интерфейсите също се именуват Pascal Case, т.е. всяка дума започва с главна буква. И задължително трябва да започват с буквата I. И примерно, ако искаме да направим интерфейс за плъгини, интерфейсът ни ще се казва iPlugin. Ако искаме да направим за публикации, ще бъде iPosts и така нататък. Но в случай искаме за плъгини, затова ще бъде iPlugin.php. Как е интерфейс на английски? Интерфейс. И тук пишем името на интерфейс. И така, какво казахме, че е необходимо всеки един плъгин да има? Какви методи? Install и deinstall. Да. И тук пишем public function install. Точка и запетая. Public function deinstall. Да, пардон. И по този начин казваме, че всеки един клас, който имплементира този интерфейс, трябва задължително да има тези два метода. Нека да направим сега самият клас на плъгин. Примерно, правим плъгин, който ще се казва myplugin, примерно, .php. И това ще е един обикновен клас. Клас, и на който трябва да му кажем задължително. Значи, вижте сега. Сега идва тук един друг проблем. Всъщност малко стигнем до този проблем, който клас трябва да му кажем, че следва този договор. Тъй като е задължително да имаме такъв договор. Тоест, интерфейс и един вид е договор. Казвате на еди кой си клас, задължително трябва да имаш тези методи. Това са изискванията за даден клас. И трябва да кажеш, че този клас, кой договор следва, т.е. кой интерфейс. За да кажеш, че класа MyPlugin използва, т.е. MyPlugin използва iPlugin, трябва да кажеш MyPlugin implements, т.е. имплементира iPlugin. И всъщност сега, ако се опитам да направя инстанция на MyPlugin, new MyPlugin, вижте PHP кода какво ще ми върне. Класът MyPlugin съдържа два абстрактни метода и те трябва да бъдат декларирани. И т.е. защото трябва ето тези два класа да ги декларираме. И затова сега просто ще напишем public function install. И в случая ще, примерно, ще кажем просто installing. Примерно. Сега ако презаредим, ще ни каже, че трябва да направим за install public function install. И тук ще просто ще кажем echo uninstalling. И окей, всичко сработи. Обаче, аз сега ще се направя на хитър. И ще избягам от тия. Искам да избягам от тези методи, т.е. да правя каквото си искам. И няма да подписвам, няма да ще кажа на класа ми, абе, аз ще си пиша мои си методи. И няма да правя, няма да имплементирам iPlugin. И ако заредим, ще видите, че всичко ще сработи. Затова трябва да направим проверка дали MyPlugin имплементира iPlugin. Как става това? Пишем if object instance of iPlugin, то тогава, примерно, изпълни object install. Примерно. И в случая тук правим проверка дали обекта използва интерфейс. Дали използва интерфейсът iPlugin. Ако използва интерфейс iPlugin, ще каже object, ще изпълни object install, в противен случай нищо няма да стане. И ще кажем else invalid plugin class, примерно. И в случай ни връща invalid plugin class. Обаче, ако тук напишем implements iPlugin и нямаме методите, ще даде тая преди малкошната грешка. Обаче, като реализира методите, всичко си работи както трябва. И всъщност, какво правим? Тук зареждаме даден плъгин. Проверяваме дали този плъгин се е съгласил с интерфейс, дали е подписал договор един вид на iPlugin. Ако са окей нещата, ще ми изпълни object install, в противен случай
ще ми каже, че е невалиден плагин. И тук задължително трябва да направим тази имплементация. Горе-долу, смахте ли какво представляват интерфейсите? Те казват на даден клас, кои методи трябва да имат задължително. Сега, ако примерно не искаме uninstall, нали, той да бъде по подразбиране, просто тук няма да го упоменаваме. Но той ще си съществува. И ето дори тук ще си напиша, ето просто uninstall. Без никакъв проблем. Но просто в, от интерфейса му казваме, че не е задължително. Точно. Тук се описват само задължителните неща. Примерно, можем да кажем и за свойство public, примерно, и public, примерно, plugin name, примерно. И... Добре, не могат да се държат свойства. Могат само методи да се държат. Но, примерно, можем да направим public function, примерно, getConfig. И трябва да си направим това getConfig. Public function getConfig. И тук просто напиша return, примерно, plugin name, примерно... Как ще се казва plugin? MyCoolPlugin. И тук някакви си други неща, които просто им изискваме на хората. И всичко си работи без никакъв проблем. Та, интерфейс ти ясни ли са? Те правят договор между плагина и между... Абе, те задължават един клас, кои методи трябва да имат. Това е цялата идея. Естествено, тук отгоре можем да си напишем, че си наследява някакъв клас. И можем да напишем, че им имплементира няколко интерфейс. Примерно iPlugin и iPlugin New, примерно. Обаче, тъй като не съществува iPlugin New, ще ни хвърли грешка, че не съществува. Да, може да ето това са интерфейсите. Нищо сложно. Те задължават даден клас, кои методи задължително трябва да съдържа. Това е. И обзето това ни е работа за днес.